Винаги има много за разказване и ми липсва способността да се чувствам разбран. Искам да се откажа дори от говорене, но това е единственото ми оръжие. Ако говоря, мога да организирам това, което разбирам чрез мислата си. Ако говоря, това, което съм отеква извън мен, което означава мен и ми пречи да се затворя в кула от слонова кост. Ако можех, бих разказал историята си на всяко тъжно човешко същество. За някои други не мога да съжалявам, че ги уведомих дори малко. Не се крия обаче, пазя се за сигурността на някой. Ако всеки знаеше как да тълкува единствената истина зад разказаната история, еднакво и правилно щяхме да имаме клонове. Индивидуализмът и синдрома на малката гърне ме направиха такъв. Аз съм забележително забележителен поради всички грешни причини. Наистина искам да се посветя на разбирането защо по дяволите се родих и израснах и осъзнах, че винаги е било така, че хората са били тромави и враждебни. В този автоматизъм те никога не са виждали себе си и са пренасяли все повече и повече това, което никога не са предполагали за себе си. На мен, който никога не знаех много как да реагирам, но се научих да се смея на глупостта, за да не се самоубия. Разбира се, имам проблем с неконкретността и фалшивостта на социалните маски. Не съм тук за да говоря за това кой каква диагноза получава. Уважението важи за всички условия, въпреки това не се лекува мъртвец, както е казал някой забравен философ. Има време за работата, която желаете, и нека това да бъде работата на сърцето ви. Не мога да призная, че има какво да преподавам, ако никой не предполага, че има какво да учи. И по този начин се излекувах от желанието да съм магистър по философия. Беше трудно и години наред имах проблеми. Никога не бих приел, че всички, които ме нараниха и ме изплюха от всички системи, в които се опитах да се впиша, ще продължат да живеят посредствения си живот в рамките на техните перспективи на нормално общество. Пристрастено към кокаина не можех, защото винаги давах всичко от себе си и нямах умствената яснота, за да разбера мястото си на реч, което не се нуждае от ничий подпис отдолу. Нямам нужда от вашата марка, нямам нужда от вашето разрешение, нямам нужда от вашата диплома, но имам нужда от вас, за да контрастирате с работата ми. Сърцето ми се разби на парчета много преди ума ми. Аз съм от типа, който никой не си представа. Фригиден и апатичен, но пълен с емоции. Просто се усмихвам от лудостта. Съседите ми в фавелата винаги ме поздравяват ентусиазирано заради енергията ми. Разпознавам и различавам много добре скромните хора от себе възвишените хора.